Здравейте и добре дошли в залата на съдебен спор. Уморени сте от празненства. Усещам. Здравейте и на вас, уважаеми зрители, и за много години. Гледат ме, знаете ли как е така? Та, какво ми говори? Честита да е високосната 2020 година! Сигурен съм, че ще ни излезе през носа. Аз ще ви я изкарам. Сребро. Моля? Сребро. Годината на сребро. Това сребро? Това си е чист пиринч! Какво сребро? Аз от сребро не разбирам. Сега, спокойно, моля ви се. Тук го направихме на кафе пауза. Искам да се обърна към вас и да ви кажа, че на вас и на себе си пожелавам здраве, успех във всичко, което правим и добър късмет в това, което не зависи от нас. Става ли така? Да. Аз наскоро разбрах, че нищо не зависи от мене, освен да набия прямо детето си. Но хайде да не задълбаваме. Започва съдебен спор, единственото юридическо реалити в родният ефир. Много се радвам, че сме заедно. Аз съм Нана Гладуиш, а това е пристав Ивайло Спасимиров. За много години. Много се радвам. Успешна година и по-малко поводи да биете детето. Ма как ще го бия малкия бандит? Въобще, той е толкова сладък. Това са мои глупости. Давай. Исках само да кажа, много съм щастлива. И тази година да сме заедно всички ни от екипа на съдебен спор, разширена на нова телевизия и да продължим да правим тези предавания, защото ние виждаме смисъл в тях, а съм убедена, че и вие виждате същото. Снежке! Днес ще разгледаме иск срещу кмет, който е обвинен, че умишлено е изпочупил автомобил, в който пътували двама младежи. Ответникът трябваше да се яви лично, за да опита да ни убеди в невинността си, но ще видим след малко дали го направи. Сега нека посрещнем ищеца Иван Диамандиев. Ищец Иван Диамандиев от град Смядово завел е иск срещу кмет. Е, ответната страна, иначе казано кмета, не се явява. Представлява се от служебен защитник. Представям ви адвокат Ирена Караколева. Ответник Марин Дерменджиев не се явява, представлява се от служебен защитник, който оспорва иск. Добре дошли на двете страни. Иване? Да. Как си? Добре съм. За сега. За сега си добре? Да. А очакваш ли да не си добре после? Не знам, нямам се представа. Защо? Не мога да бъда сигурен. Аз не очаквам, не знам какво мога да очаквам по-точно от този човек. Аз ще те попитам така. Побъркал си така екипа ни с това, че до последно ще се явяваш, няма се явяваш, накрая си изчезнал, изключен телефон, изобщо си ги направил на маймуни, иначе казвам. Аз ще те попитам, защо? Защото изгубих връзка, в смисъл трябваше да дойда с Вуйчо ми, който е свидетел. Да, изгуби връзка. Това е едната версия. Хайде, опитай сега втора версия. Някой упражни ли натиск? Не. Върху теб, върху твои приятели, върху твои близки? Не. Сега, защо тогава нашият екип трябваше да се обади на кмета и той да съдейства да дойдеш? Не това знам. Е ответник. Ама не, то беше много интересно, че и кмета знаеше точно къде е Иван. Аз мисля, че кмета той го е пратил там, където е бил Иван. И ние те намерихме там, където всъщност кмета каза. Или направо кмета, не знам, с кого дойде накрая? С баща. С баща ти? Да. Добре. Никой не те е притискал? Никой. Никой не те е заплашвал? Не. Добре, за сега ще повярвам. Не, аз разбирам, ако се страхуваш, само това ще кажеш. Страх ли те? Не, малко. Владо, ти какво чу под малко? Много. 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 И аз така чух. Така, адвокат Караколева,
Знам, че сте говорили с вашия подопечник, как да го нарека? Доверител? В случай, че е наказателно делото, както на мен ми беше поставено, опита се да ни убие, а не защити на автомобил, както вие го представихте, би следвало да е наказателно и подзащитен. Ще ни стане ясно, предполагам. Да. И, говорихте ли с него? Разговаряла съм, да. Нямам търпение да разбера подробностите, но това ще го направим след малко. Пожелавам и на двете страни успех. Ще се опитам да разберем цялата истина. Разбира се, ще трябва да помогнете. Уважаеми зрители, очаквам вашите въпроси и коментари на официалната страница на Съдебен спор във Фейсбук. Знаете, че Съдебен спор е изписал на български език с главни букви, по което се отличава от фалшивите страници. Там може да гласувате за една от страните по делото, ищецът Иван Диамандиев или за кмета на селото Ивански, това е името на селото, Марин Дерменджиев, който е ответник. Но може да се свържете с нас и на редакционният ни телефон, който е 0886363444. Сега ще направим едно кратко прекъсване, след което ще видим и потрошения автомобил на ищеца и, разбира се, обясненията на ответника, кмет. Взел ли сте страха на хората от селото, както един друг кмет се прочувства същото? Упражнявайки физическа сила. Не. Само с добрини. Здравейте отново! Продължава излъчването на Съдебен спор. Ищецът Иван Диамандиев е завел иск срещу кмет, когото упреква, че го е преследвал в продължение на 15 км, като многократно му е блъскал колата. Ответникът Марин Дерменджиев се представлява от служебно назначения адвокат Ирена Караколева, която спорва иска. Кметът Дерменджиев обясни, че катастрофата е причинена от брат му, с когото предложи да ни срещне, но се оказа, че внезапно е заминал на почивка. Ние така и ние с Пасимиро заминаваме. Ей така, дим да ни няма. Беше категоричен, че останалите поражения върху колата на Иван били стари. Подробностите от репортажа на главният ни редактор Жоро Игнатов. Здравейте. Търся кмета на село Ивански, Марин Дерменджиев, предполагам сте вие. Жоро Игнатов съм от Съдебен спор. С нас се свърза Иван Диамандиев. Той твърди, че е управлявал личната си кола на 26 ноември 2019 година, тук в село Ивански. Вие сте ги пресрещнали с вашата кола и сте ги гонили до града, който е на 15 км от тук. През цялото време сте ги блъскали, накрая сте препречили колата. Това е брат. И сте започнали да биете с бухалка. Не. Запознат съм със случая. Това е брат ми. Не е брат ви. Брат ви в последствие си явил вече в града и е поел отговорността, подписвайки протокол. Слушай, сега... Но те през цялото време са виждали мускули, мъж с брада. Ще прекъсна и ще обясня на теб, защото ти не си запознат, не си бил там. Искам да ме слушаш много внимателно. Случая е с брат ми. Повикано е полиция, подписали са, запознат съм лично със случая, подписали са двустранен протокол. Може би сте запозната, защото лично сте извършител. Въпроси не съм аз, брат ми. Това ли е мъжа, който ви гонеше и ви блъскаше с колата? Той е най-добре видя, аз мисля, че е той. Да. Да? Да, даже не. Двете момчета са се возили в колата. Еми... Аз се опитвах да избягам. Нищо не можах да видя, гледах само пътя как да избягам. Кой слезе от колата там, където е станал случая? Там не знам, не видях. Еми, що твърдиш, че съм аз? Той твърди, че като съм наблъскаш. Кой слезе от колата? Като наблъскаш. Еми, що казваш, че съм аз, бе? Що те видях, човек? А кога ме видях? Аз даже... Кой слезе от колата, като ме е блъснал? Брат ти слезе. Еми, що казваш, че съм аз? В другия автомобил, който е преследвал вашата кола, от кого се управляваше? От него аз те видях, да, видях те, че... Като блъсна, кой слезе от колата? Да, ти на удар отстрани и аз те видях. Кой слезе от колата, като блъсна? Извинете, а вашата версия каква е, че брат ви Атанас е управлявал автомобил, вие сте се возили до него? Не, аз си бях вкъщи, последствие отивах да видя какво става, защото брат ми се обади. Значи той ги блъска, подписва двустранен протокол, че там са разбрали и такива неща. Аз нямам нищо общо случая. Ако искаш, мога да ти искам брат ми, само да ти... Вижте, под блъска. Аз разбирам, станало неволно катастрофа. Тук говорим за умишлени действия, многократни. Удар по предния капак. Само да ти обясня. Вижте как изглежда отстрани колата. Само да ти обясня сега, поне вижте от задната стена как изглежда автомобила.
Той е удрен от всички страни. Ти механик ли си, нещо разбираш как? Трябва ли да бъда механик, за да видя, че отсякъде е удрен този автомобил? Да ти обясня, нещо не му е слушваш, няма да се разберем с тези, защото почвам се ядосвам. Слушай се. Брат, хубаво е да си въздържате нервите, господин кмете. Господин кмете. Само да ти обясня, пак не му е слушваш. Брат ми го блъска във вратите, така. Викат полиция се разбира с двустранен протокол. Другите щети са си били така. По автомобила, да. Имало ги. Да. Това е вашето обяснение. И на полиция, и на всички. Има камера, да. Има доказателства. Можем ако да може да се разгледат записите, той има... Вие сте войчото на Иван. Да. Ами, многократно ме блъска. Аз пристигнах там, видях как колата беше пред... Неговата кола беше пред тази кола, тази кола беше запушена и нямаше как да излезе. И не знам, те ми казват, че много е удрена колата. От тук, от там се ги гоняли. Видяхте ли господин Дерменджиев? Видях го, да. Как се държеше той? Ами, държеше се много едно такова, как да го кажа. Ще кажеш, че той е... Много яростно. Яростно, да. Искаше да ме бие пред полицаите. Вика ти откъде си дойде, кой си ти, вика бяга от тука. Сега вика да не те бия и някакви такива работи. Тръгна да ми посяга, аз се дръпнах. И нали, не знам, после полицай дойде. Един-единствен полицай, не знам. Един-единствен полицай. Нито ги санкционираха, нито ги задържаха, нито нищо, едно нищо не се е искаха случило. Искаха да, още малко да изкарат на тях виновни по-точно. Пет пъти казах, искам да извикат КАТ, той вика, ние разберете се, това. Аз накрая се отказах да викам КАТ, защото видя, че няма да стане. Господин Дерменджиев, вечерта на 26 ноември, заканвал ли сте се, че ще биете войчото на Иван Диамандиев? Имаш си, аз като отидах на място, където е станало пътно-транспортното происшествие, имаш си полицаи и всичко си беше точно. Разбраха се момчета. А сега, че в последствие искат да направят някаква сензация или нещо да залепоставят мен. Или... Аз нямам нищо общо. Брат ми е извършил деянието. Разбрали се, всичко е приключило. Така че не знам коровите. Ако всичко е приключило, нямаше да съм тук. За вас нещата приключени ли са? За нас нищо не е приключило. Аз искам правосъдие, искам всичко да си стане както трябва. Полицай ни обърна внимание от Смядало. Сам полицай беше, никакво внимание не обърни. Гонката откъде до къде продължи? От Ивански до Смядало. Ние избягахме. Което е на близо 15 км разстояние. Да. Ние избягахме, отидахме в нас, скрихме се. Да. С един час реших да отида до полицията, патрулката я няма пред полицията, викам те ще на центъра. Така. Тръгвам към центъра, спирам на един стоп и съответно неговата кола, аз не видях кой кара, защото тя е на дълги светлини, идва срещу мен. Виждам, че ще ме блъсне, няма намерение да спре. И аз включвам задна предавка, газ колкото може. Той ме бута отпред, завърта се колата. Тръгваме напред, той ме бута в задни следто, вижда се. Бута ме, завъртя колата и съответно почвам после да ме бута отстрани. И ме бута към една стена и аз викам край, викам този човек, ако допрем стената край, той какво ще не убие. Какво си мислехте в този момент? Че ще не убие. Това ли е целял? Не знам, питайте него, аз мисля, че това е целял. Той не ме познава. Защо го прави това нещо? Той дори не ме познава. Не знае кой съм. Към колко часа се развива действието? От 12 до към 3. В полунощ? Да. Господин кмете, мисли си да не се изживявате като селския шериф, който тук се грижи за сигурността на хората в селото, виждайки непозната кола в полунощ? Мен ме свързват. Аз съм отишъл в последствие там след инцидента да видя какво случва с брат ми. И не знам, що ме свързват мен с цялата история. Защото те смятат, че брат ви е поел вашата вина. Не е вярно това. Вижте сега, по принцип, от тук нататък няма какво да стане. Просто ровите, забъркват една каша. Не, кашата друг е забъркал. Слушай, ние само я отразяваме. Не смятате ли, че сте прекалено избухлив, сприхав? По време на местните избори също така вашето име беше свързано с това, че сте влизали в избирателна комисия. Не, аз казвам какво е отразено. Отразено е пак слухове. Няма никакви доказателства. Много слухове, неприятни все по ваш адрес. Само слухове. Нищо доказано. Защо не ви свърза с някой хубав слух? Хубавите неща не се отразяват, нали знаеш? Колата, с която е станала катастрофата според вас и нападението според тях, чия собственост е? Към брат ми трябва да се обърнете, нямам никаква представа. Не знаете, той може, не е ваша собственост. Не. Аз имам само една единствена кола на мое име. Бихте ли извикали брат ви? Той го няма, на сам почивка е. Предложихте преди малко да извикате брат ви. Но той е на почивка. Кога го разбрахте, че е на почивка? Говорих с него преди малко по телефона. И вие не сте ли си близки да знаете какво случва с брат ви? Той е на почивка, смисъл решава. Кога го разбрахте? Той е млад човек, решава се, отива. Сега го разбрахте, че е на почивка. Да, на...
Или е неудобно? Да измисляте такива опашати лъжи. Добре, да. Само преди десетина минутки ми казвахте, че ще извикате брат си. Сега разбирате, че той сега изведнъж в ден четвъртък реши да отиде на почивка. Той не е на работа, той може да си отиде по всяко време на почивка. Във Варна. Къде е на почивка? Във Варна, мога да ти кажа хотел, спа център и така нататък. Което мога да се потвърди. Ако искате, мога да ви уредя среща с него, но... Да, хубаво би било. Ще отидем и до Варна, не е никакъв проблем. Добре. Добре, обадете му се. Ще отидем във Варна. Пред вас да му се обаждам. И защо не? Добре. След малко ще му се обадя. Може ли сега? Не. Защо да е не? Защото имам служебни задължения, които трябва да си ги свърши. Може да пиете някъде кафенци, да ме изчакате и така. Аз не виждам да сте се преуморил. Еми чакам хората. Еми хубаво, докато смисъл... чакате хората, ще звънете на брат ви. Мислиш, че моята работа аз са... Аз ви говоря на вие почтително. Вие така през цялото време много скъсявате дистанцията, всяко сме си много близки, израснали сме заедно. Близък, да. Чудесно. Защото ми задаваш провокиращи въпроси, които ги задаваш на всички, а ти не си бил на повечето места, където се случвали. И слава и Богу, да, и слава да Богу. Ако бях аз да ти се обадя, аз да те извикам, щеш да си на моя страна, нали? Ама понеже те ти звънят, те те викат. Не, напротив. Да задават... не искам да оставате с погрешното впечатление, че приемам версията им за чиста монета. Но някак си е далеч по-правдоподобно от вашата. Имам глава на раменете. Повярвайте ми, използвам по предназначение. Наско, вашият баща живее тук в село Ивански. Познавате ли настоящия кмет? Ама аз не го познавам много добре. Само е тъй по външен вид. Ими не така. Знам. Да. Но чудесно, значи може да го разпознаете и да ми кажете, това ли е мъжа, който е блъскал вашия автомобил? Да, аз седях ето от тая страна. Шофьора се чуеш как да излезе и аз бях се ударил в той там, отпред на прозореца и го погледнах. И беше той беше застанал тия отгоре. Вие, младежи, имате ли някакви криминални прояви? Не, аз нямам. Какво правихте тук в полунощ на 26 ноември 2019 година? Той му помоли да го закарам до баща му. Да. Нямаш как да му откажа, момчето ми е вършил толкова услуги. Господин Дерменджиев, възможно ли е да сте си помислили, че иска да крадат? Към брат ми трябва да отправите това. И хубаво. Ще ви уредя среща и се разберете с ним. Вие сте може би пиар на брат ви? Да. Добре. Нали си има компетентни органи, полиция, да си подадат жалба, всичко да си мини... Да, обаче знаете ли какво? В малките населени места големи са опитите нещата да се потулят, да се заметат под килима. Не мислите ли? Не. Аз пък го мисля. Аз съм много честен човек, няма как. За убийство, човек. Колата е блъсната от 3-4 места и това няма как да бъде едно ПТП нормално. Това е умишлено блъскана кола. Колата е блъскана навсякъде. Брат ми те е блъскал във вратите, написали си спорт. Той, че там някой ти е ударил или там, той са стари неща. Да, може да колата е минала през центъра и на 25 ноември и може да се заснеме къде. На 27. Не, на 27 се случва, но на 25 може да се видят камерите. Ами... Дали колата е била блъсната така, както ви описвате, господине? Имате ли обяснение, защо те ви обвиняват именно вас? Нямам никаква представа. Някаква сензация да се оклеветине. Може да е и смисъл някой да ги праща. Най-различни версии, но аз искам като дойдете друг път при мен, да дойдете с подготвени доказателства и тогава да седнем и да си говорим. Нали, защото сега да опетниш някой е много лесно. Нали? Аз мога да кажа за теб някакви неверни неща. Така. По смисъла на ГПК доказателствата биват писмени и гласни. В случая събираме гласни доказателства. Те не са ли ви достатъчни? Не. Хора, независимо един от друг, твърдят едно и също нещо. Че вие в нощта на 26 срещу 27 ноември сте управлявал вашия автомобил и сте ги блъскали тяхната кола многократно. Да. Само да уточним. Първо казаха, че са двама, сега се намеси и той и трима. Значи, и той е видял. Последно. Аз казвам, когато... Войчето е дошъл по-късно на място вече. Аз казвам, когато дойдох и ти, когато ме заплаши пред полицая, че искаш да ме биеш и откъде съм бил дошъл аз. И защо съм бил дошъл? Нещо не ти стана приятно. Господин кмете, с какво се занимавахте преди да станете кмет? С нищо. С нищо? Да. Трудов стаж имал ли сте? Нямам. И просто ви избраха за кмет? Защото съм много добър човек, помагам на бедните, грижа се за селото. Всички са доволни. Как им помагате, като не сте работили, не сте имали средства? С труд. На възрастни хора, в градините, с всичко. Това, че искате да ми опетнете името, няма... О, не, моля ви. Аз такива намерения нямам. Ниче име да опетня. Селото е най-голямото в община Шумен, 1600 души. Какво сте завършил? Средно образование. За електротехника.
но не сте работил по специалността. Не. Казвате обаче, че сте добър човек. Само вие ли сте добър човек тук в селото, че именно вас избра? За да ме изберат мен. Единодушно всички. За кмет. Сам се направите призвам. Единодушно, това означава всички да са гласували за вас. Не е такъв случай. Разликата беше огромна от мен. Взел ли сте страха на хората от селото, както един друг кмет се прочу със същото? Упражнявайки физическа сила. Не. Само с добрини. С добрини? Да. Много сте благ. Така като ви слушам, ви подхожда свещеник да сте станал. Може и да стана. Вас ще повикам да... Да ви се изповядам? Да. Какво ще ви чуят не ушите? Не имате много грехове. Вие сте последният човек, да, който може да коментира нечи грехове. Мисля, че ме вземате, водите. Да, водите ми, господин страна, кмете. На който ви повикам, за да си направите материала. Не взимам страна, материала, не взимам страна. За да има гледане, но вашето така, поведение да, някак добре, си наистина не подхожда на един кмет. Подхожда на един спортист, който малко да не каже бабаит. Бабаит. Наистина така се изглежда. Що не може да ти е, примерно, баба Пена, баба Анка или някой от селото за мен? Да видите какво ще ви отговоря. Или млади момчета, във всякакви хора. Не, ваш ще ви питам. По някакъв начин грижите ли се за сигурността на живущите тук в селото, изземайки функцията на полицията? Следя за реда в селото. По какъв начин следите за реда? Ми, в смисъл, ако има кражби, интересувам се... Как ги предотвратявате тези неща да не се случват? Имате ли навика да обикаляте вечер късно по нощите, откакто, улиците? Откакто съм станал кмет, няма кражби. Как ги борите тези кражби? Просто по мой си начин. Хубаво, хубаво е ваши колеги да се получат от опита ви. Ето, тук да в крайна дойдат... сметка работят при вас нещата, случват се. Как успявате? Похвалете се. Да дойдат да разговаряме, ще им дам няколко съвета как да... Да, използвайте ефира, вижте каква голяма полезност има. Всичките ваши колеги, кметове да ще разберат. Да, да дойдат в село Ивански, ще направим консултации и ще им кажа как да процедират, какви мерки да вземат. Може да сега дистанционно да ги консултирате. Престъпността в тяхното си, в нашото село. Изживявате ли се като шериф тук, обикаляйки улиците? Не. Просто няма да има престъпност. Как респектирате крадците? Няма крадци. Ако има... Допреди да станете кмет, имаше ли кръци? Имаше много кражби, да. И какво се случи с тези кръци, просто, след като ви избраха за кмет? Просто няма кръци. Хората ме уважават от селото, един не са. И от уважение към вас не, спряха да крадат? Просто като някой види нещо или чуе, или види някой, който не е от нашето село, идват и ми докладват. Дали така не се е случило в онази вечер на 26 ноември? Виждате една кола с пловдивска регистрация, не от вашето село, и се питате, тези какво правят тук? Сигурно са дошли да крадат. Брат ми трябва да говорите, не знам какво си е поможе. Дайте да говоря с брат ви. Ами човека на почивка се не мога да... смисъл, ще му звъним по-късно. Имате ли криминални прояви? Аз ли? Нямам. Замислихте се. Мен ако ме попитате, ще ви отговоря без да се замисля. Нямам криминални прояви. Не сте осъждан? Не. Полицейски регистрации? Ако съм осъждан, няма как да стана кмет, мога да ти... Може да сте реабилитиран. Нямам криминални прояви. Господин Дерменджиев, кои закони сте чели? Които трябва. Кажете поне един. Аз съм чел всички закони. И знам какво мога и какво Вие имам в работата си, от кой закон преди му се водите? Водя се от интересите на... Аз съм дал клетва да служа и да представлявам да се водя от интересите на моите съселени. Така, но работата на един кмет, основно в кой закон е регламентирана? Наясно ли сте? Не мога да ти разбера въпроса. Правата и задълженията на кмета, на вашата длъжност, вашата институция, къде е регламентирана? В кой закон? Как се казва този закон? Това ми е въпрос. Секунда. Да. Да. Трябва да тръгвам аз, защото си... Измислихте ли го? Си режеме... Да. Снегопочистващата техника, няма как да... Разбирам ли, че не се сетихте кой е закона? За кой закон ми говори? Този въпрос, който ви зададох последно. Не се сетим. Добре. Приятен ден. Чао, чао.
кой е законен адвокат Караколева? Може ли да подскажете на вашият доверник? Аз по принцип се занимавам основно с наказателно право, но би трябвало нещата да са уредени в закона за местната власт и местното самоуправление. Да, местното самоуправление и местната администрация. Да. Така, кметът Дерменджиев каза в репортажа, че е завършил средно образование за електротехник. Надявам се обаче, че не е излагал, а е претърпял развитие, след като през 2015 година публично обяви, че в 10-ти клас напуснал училище, защото видял, че няма развитие. Тогава той участва в предаването на Нова «Фермер търси жена». Нека си припомним избрани моменти от неговото развитие. Аз съм Марин Иванов от село Ивански на 24 години и от 4 години се занимавам с земеделие. 10-ти клас напуснах училище, защото видях, че няма развитие, а мога да се развивам на друго място. И реших да се занимавам с земеделие, да отглеждам животни. Айде! Хей! Външният вид е много важен. Жената до мен трябва да има големи гърди, малко дупе, да е стройна. Не търся домакиня, няма да готви, да чисти или да такова. Просто ходи по цял ден напред-назад, по фризьори, маникюри и така. Земеделец да си днешно време. Фермер. Влади, ориентирай се. Време е същинският съдебен процес. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Добър ден, уважаема публика. За много години, живи и здрави да бъдем всички, ЧМГ, според един приятел, означавало честити нови гаджета. Не ви го пожелавам, казвам го само за усмивката на лицата ви. Сядайте. Откривам съдебното заседание. И веднага. Адвокат Караколева, делото ще бъде гражданско. Това е специално към вас. Ищец е Иван Диамандиев, а ответник е вашия доверител Мартин Дерменджиев, но в лично качество, а не като длъжностно лице, като кмет на село Ивански. Господин Диамандиев, така като ви гледам много млад, ми изглеждате. Вие имате ли навършени 18 години, за да водите това дело? Да, имам. На колко години сте? На 19. Добре. Адвокат Караколева, да се даде ли ход на делото? Да се даде ход. Да огледаме ли? Да разгледаме ли делото? Да. Съдът определи, дава ход на делото и го докладва. Предявени са искове за материални и морални вреди. Причинени от непозволено увреждане от страна на ответника Дерменджиев. Това беше доклада адвокат Караколева. Становище по доклада, становище по допустимост и основателност на искането, на исковете. Имате ли вие самата доказателствени искания от страна на ответника? Оспорвам предявения иск. Във връзка с доказателства не знаят да са представени такива, освен на личното интервю, което изгледахме. Представям и моля да приемете един протокол за ПТП. Нека който, пристава да го вземе, добре. Който е за въпросната дата. Посочени са моторните превозни средства, посочени са също и участниците, управлявали съответните моторни превозни средства. Същият видно е подписан. Моля да бъде предявен на ищеца с запитване дали подписът под неговото име е положен от него и дали е запознат с въпросният протокол за извършено пътно-транспортно произшествие. Разбрах ви. Също искам да покажа две снимки. На едната снимка е моя подзащитен, моя доверител в случая. На другата снимка е неговия брат. Добре. Приликата е очевидно съществена. Имат разлика в годините. Какво иска да кажете? Че много си приличат ли? Че са, да. Че абсолютно си приличат и двете лица. Така да ми кажете, това ваше доказателствено искане
С каква цел се? С целта, че пострадалият... Много си приличат. И щец по настоящото дело каза неведнъж в интервюто, че той самият не е видял лицето, което е управлявало другия автомобил. Момчето, което е свидетел, по мои данни, първо е непълнолетен. На второ място той първоначално каза и посочи, че не кметът е управлявал, т.е. моят доверител, а неговия брат впоследствие каза друго, поради което считам, че и предвид представения протокол след малко се подкрепя казаното от моя доверител. Нали сме се разбрали с публиката? Ще говорите, когато ви дам думата. Ако някой от страните има нужда от помощ, вие ще бъдете насреща. Сега такава нужда няма. Срещу нас стои квалифициран адвокат, който е изградил своята линия на защита. Само да питам, господин Диамандиев, допуснал съм Юлиан Христов като свидетел. Къде е Юлиан Христов? Не знам, нямам си представа. Той е Войчови? Мисля, че е в Пловдив, да. Той е в Пловдив ли? Да. Не се явява. Тогава ще го заличим като свидетел. Да, аз му се обадих, изключен моят телефон, не знам. Господин Диамандиев, преди да ни опишете накратко фактическата обстановка, моля да ми уточните, за да може становищия адвокат Караколева да вземе. Наколко оценявате вредите по колата? Тя ваша собственост ли всъщност? Не, на баба ми е. Така? И какви пари да плати Дерменджиев за причинените страхове, болки и страдания? За това, което ви сте преживял като усещане? Колко за ламарината, айде така да кажа, на колата и колко за вас? Тя не е само ламарната, тя има и проблем по двигател, не пали колата. Кажете цена. Колко? 5000. А колко за вас, за това, че сте страдал, че сте си изплашил? Не, общо. А, общо. Цяло. Добре. Сега, адвокат Караколева, ищеца трябваше да ни посочи извършител, вреди, които да са пряка и непосредствена последица от деянието, а пък... За вашия доверител, това е защото разпределяме доказателствената тежест. Виждам как публиката се вълнува зад вас. А вината на вашия доверител се предполага до доказване на противното. Така е записано от 52-а година в Закона за задълженията и договорите. Други доказателства на този етап? Няма. Аз имам един протокол. Айде, на мен ще ми дадете, а пристава ще ви даде този... Да ми кажете дали е същия. Къде виждате вашия подпис там? Същите ли са? Момент само. Може би е същия. Същият е, да. Същия ли? Къде е вашия подпис? Моя подпис е долу вдясно. Кой го е разписал за другата страна? За другата страна го е разписал Атанас. Вие познавате ли го Атанас? Не го познавам. Той кога се появи на местопроизшествието Атанас? Винаги ли е бил там или по-късно е дошъл? Ами не знам, той ни блъсна. Кой той? Нямам си представа, аз нямах време да гледам наистина, аз се оплаших. Търсех само начин за бягство. Въобще не съм гледал кой и защо е. Последно от тия две снимки, които видяхте тук, кой от двамата беше? Ами не знам те... Сега те се случва, че той е на блъска и аз избягвам от местопроизшествието и се връщам с малко и те са двама. Защо решихте да заведете претенцията си именно към кмета Марин Дерменджиев? Кой ви насочи към него? Защото... Някой каза ли ви? Пътника с мен, свидетелът това, който нямаш години. Така? Твърди и вика, аз съм сигурен, вика, че е той, защото вика, другия вика, нямаше брада, вика, беше обръснат, това вика, имаше брада, вика и го видях. И вие последно кого видяхте? И двамата или само единия? Аз последно видях и двамата. След като отидехме на местопроизшествие, след като се върнахме и полицията. Като бяхте двамата, един имаше ли брада? Другия нямаше ли брада? Единия имаше, другия нямаше. Кой удреше с бухалка по... Въобще удрено ли е с бухалка по капака на колата? Удрено е. Кой? Кой от двамата? Не знам. Не съм видял наистина. Не сте видял някой да е удрил с бухалка? Не е ударен, но не видях кой точно. Кога се събраха двамата? Това е последен въпрос. Кога се събраха двамата братия, ако са братия според вас? След местопроизшествието. След като стана 5-5. Първо беше един в колата. Аз го видях, че е един, обаче той е тъмно и той е на дълги светли и не мога да го фокусирам, нали, да го определя точно кой е. Аз го видях за секунда сам. Съвсем човешки казвам, аз виждам
широко отворените очи на страха. При вас, но това са неща извън, извън така, предмета на доказване. Какво, на какво досъдим в момента? Айде, не кмета, Марин Дерменджиев. Правосъдие и обезщетение искам. 5000 ли? Да. Така? И правосъдие. Защото този човек може утре да убие някой. Адвокат Караколева, това беше... Това бяха думите на ищеца в ход по същество. Давайте. Устните сте задани. Мога ли да задам два въпроса? Един. Пред камерите казахте, че не сте осъждан 2017 година за кражба с наложена глоба. Не съм осъждан. Глоба налагана ли вие за глоба кражба и регистрация? Не сте осъждан, защото сте бил на 17 години. Попита ви Жоро Игнатов във видеото, имате ли криминалистична регистрация? Вие отговорихте, не, аз нямам. Достатъчно. Хайде, пледуария. Уважаеми господин съдия, моля да отхвърлите исковете като неоснователни и недоказани. Не се събраха никакви гласни доказателства в тази насока. Напротив, представиха се от ответната страна, съответно и от Ищцовата, един протокол, в който е видно, че като участници във въпросното ПТП не фигурира моя доверител, фигурира лицето Атанас Дерменджиев, което е брат на моя доверител и ищеца по настоящото производство. Свидетелят, въз основа на които данни, на чието показания се е доверил ищеца, за да предяви иск спрямо моя доверител, е непълнолетно малко дете. Момче, съответно, за да могат да се кредитират неговите показания, закона безспорно изисква да има извършена съдебно-психологична и психиатрична експертиза, дали това лице би могло да бъде годно да свидетелства. Отделно, самото деяние е извършено в малките часове на през нощта и е било тъмно, поради което ви моля да отхвърлите и двата иска спрямо доверителят ми. Благодаря. Аз оттеглям с обещанието между мен и вас, че ще размислявам и върху документалното видео на главния редактор Жоро Игнатов. Оттеглям се да напиша съдебното решение. Всички да станат. Особено върху второто видео имаме много да разсъждаваме. Така, само искам сега сериозно да насоча към нещо друго. Те беше ли те много страх да отидеш в село Ивански, за да се срещнеш очи в очи с Марин, с кмета? Когато бях с Жоро Игнатов? Да, с екипа ни. Тогава не. Добре. Когато се случи цялото това нещо, родителите ти как реагираха? Много се оплаших. Не ме пускат навън да издам. Много се оплаших. Ами нормално. Да, да, ама Войчо ти не е тук днес. Ами не. Който всъщност отиде пред камерата и говори и свидетелства поне за нещата случили се след вече инцидента. Той беше пред камерата, сега го няма. Телефонът му е изключен. От колко време му е изключен телефона? Нямам си представа. Ти от кога го търсиш? От 12. Няколко дена. Декември, да. Че бая си го потърсил. Той телефон, не знам защо е толкова дълго време изключен. Ти някога крал ли си? Тая засечка на адвокат Караколева. Това не е кражба, това е между мен и един мой приятел. Взех му колелото и ми написаха акт. Той се обади на полицията, че съм откранал колелото. Аха. Добре. Вие такава информация ли имате? За кражба. За кражба? Да. Но може всеки да набеди така ли? Това е справка направена. Това, което казвам, аз седа зад думата си. Справка каква е тази справка? Няма да кажа как. Имам начин. Направила съм справка по имената на момчето. Аз изобщо не се съмнявам, че ще ми кажете. В смисъл, то е ясно, че няма да ми кажете. Същият е имал криминалистична регистрация. За какво? За кражба и съответно наложена глоба, тъй като... За една кражба? Да. За една кражба. 2017 за кмета направихте ли? Не съм правила. А кмета има ли достъп до тази информация? Не мога да ви кажа. Аз лично съм я направила. По закон, ви питам. Има ли право кмета на такава информация по закон? Не мога да отговарям за правомощията на кмета. Защо? Защото не съм запозната на конкретен кмет. Не ми се е налагало в работата ми да знам даден кмет. Аз си мисля, все пак този кмет, както казва, какво беше? От уважение кражбите спрели, от уважение към него. Това като аз много те уважавам, теб, Илиана. Не грязвам, че това е нещо като невидима заплаха. Може ли да го кажете след малко? Какво?
Няма лошо да спрат кражбите. Не, тия така, малките, не, госпожо, така, не, не, не. След малко, Абене, имате още една минута. Гласувате на страница на Съдебен спор във Фейсбук. Може да подкрепите една от страните по делото. Ищецът Иван Диамандиев или кметът на село Ивански Марин Дерменджиев, който е ответник. А ако искате да разгледаме вашия казус, потърсете ни по някои от следните начини. Само да ви кажа, след малко ще е хубаво и аз да чу това, което си говорите. Така, на телефон 088-66-444 може да свържете с нас. Също така на адрес град София 1592, булевар Христофор Кумп, номер 41, нова телевизия за съдебен спор, както и на имейл spor@ntv.bg. Съдължително обаче ще посочвате телефон за обратна връзка. Сега прекъсваме за малко, след което ще видим моралния вот и съдебното решение, но не пропускайте утрешното ни издание, когато ще разгледаме иск за пари с интимен привкус. Как не се изтранде? Смотаняк такъв. Ти си смотан, ама аз не съм смотан. Въобще ни дей да ми... Не посяга. Както ти посягаш, въздържите си. Така е на улицата. Знаеш ли, този запис, този запис, този запис... Казах ти, не дей посяга. Виждате ли? И на улицата. Моля ви, не дейте. Въздържите се. Аз не бутам, не те удрям. Психически ненормален, прост човек. Отново след рекламите, днес разглеждаме епизод на съдебен спор, който условно сме нарекли опитът да ни убие. Това твърди ищецът Иван Диамандиев. Ответникът Марин Дерменджиев се представлява от служебно назначение адвокат Елена Караколева, която спорва иска и разбира се е много подготвена, но ние ще опитаме да го оборим. Може ли сега при Сосмиро съберете моралния вод? Разбирам, че някой иска да се свърже с нас. По изричното обаче настояване на кмета Дерменджиев. По изричното настояване на кмета, отново казвам, вие ни се обаждате. Кой сте? Може ли да се представите? Ангел Евгениев съм. Ангел Евгениев, може ли да кажете кой сте вие? Значи Ангел Евгениев съм, на Наско баща. Вие сте баща на момчето, което е пътувало в колата, заедно точно с Иван, към точно село Ивански, където става този инцидент с колата. Какво искате да ни кажете за вашия син и за Иван? Значи въпросът е там. Значи сина ми, той е малък и се ръковожда и от тези хора, които го карат да отиват назад, напред с тях цяла нощ, цял ден да обикаля улиците. И смисъл, че е по лош път. Какъв е този лош път? Какво правят? Ами отиват да кърдат някого, да правят цяла нощ, ги няма никакви. Чакайте сега, момент, само искам... Искам да разбера, че вие току-що в ефира на нова телевизия и предаването Съдебен спор набедихте направо, едва ли не се опитвате да докажете, че вашият малолетен син е крадец. Не е крадец. Вие защо грешно го разбирате? Значи те го ръководят, в този път го вкарват. Те го карат. Ма оставете кой го вкарва и кой го изкарва. Значи вие казвате, че той се опитва да краде заедно с Иван. Значи, да ви казах, Иван там, други... Разбрах, това ми го казахте вече. Айде да не повтаряме неща, които сме казали. Искам да ви попитам, кога кмета Дерменджиев ви накара да се свържете с нас? Мен, никой не ме е карал. Мене, за кой да ме е карал? Точно пък той да ме кара мен да се свържа. Ма вижте какво ще ви кажа. Ние научихме вашия телефон от кмета. Естествено, по мое желание. Вие близък ли сте с този кмет? Какъв близък? Заобщо никакви близки роднини не сме, никакви не сме. Той правил ли ви услуги? Какви услуги да ми е правил той? Откъде да знам? Той на цялото се го прави, не е само... Добре, на мен, на това, благодаря ви. Благодаря ви много. Сега, нека да видим как сте гласували вие. Двама души гласуват за ответника, кмета. Всички останали за теб. Кои сте само двама да... И проверяваме как са гласували нашите зрители във Фейсбук. А сега нека да чуем съдебното решение. Всички да станат, влиза почитаемият съдия Иван Сотиров. Съдебно решение. Иван Диамандиев е завел дело за вреди срещу Марин Дерменджиев за 5000 лева, материални и морални вреди. Ответната страна се представлява от адвокат Ирена Караколева, която оспорва иска съдът разпредели доказателствената тежест по критериите на член 45 алинея 2 от закона за задълженията и договорите и за да се произнесе, съдията взе предвид изявленията на страните в открито съдебно заседание, твърденията на ответника Дерменджиев в документалния репортаж на главния редактор на съдебен спор Жоро Игнатов. Съгласно закона, всеки е длъжен да поправи вреди, които виновно е
причинил други му. На основание на изложеното съдът реши. Отхвърля като недоказан иск, заведен срещу Марин Дерменджиев от страна на Иван Диамандиев за обезщетение в размер на 5000 лева. Закривам съдебното заседание. Така приключва първото за 2020 година издание на съдебен спор. Бъдете с нас и утре от 11 часа ще разгледаме иск на мъж, който твърди, че 30 години по-млада от него жена се опитала да го съблъзни и му дължи пари. А колкото от този случай ти кажа, голям батак, ще ни трябва още едно предаване. Но докато виждам такива кметове по села и градове, не знам. Ще взема и аз се кандидатирам. Благодаря ти, че дойде. Все пак на 19 години си иска смело, за да дойдеш съдебен спор. Убедена съм, че имаше още какво ни кажеш. Останете с програмата на Нова телевизия.